Вижте само какъв iPhone 16 Pro ни даде за ремонт. Въпросът е, искате ли да направим видео, в което да ви покажем как превръщаме този смилян телефон в чисто нов, тъй като ще са доста ремонти, може би ще стане и по-дълго видео, или не искате. Целта на това видео е да разберем, така че пишете ни коментар да или не и ще пуснем видео, ако достатъчно от вас искат да видят как този телефон се превръща в чисто ново 16 Pro от това състояние. Даже нека да видим тук отдолу какво се случва точно. Както вижте, гърба е смлян, но ето я и батерията, така че като нищо вече имаме дисплей, корпус, гръб и батерия. Даже ето вижда на кабела на безжичното зареждане е скъсан, така че и безжично зареждане трябва да се смени. Но трябва да разберем съответно и платката дали работи, задните камери, абсолютно всичко вътре трябва да се тества преди това. Така че кажете ни дали ще ви е интересно такова видео, пишете ни коментар, да, не. И ако достатъчно хора искат да видят, ще направим едно малко по-дълго видео или дори поредица за това как този телефон го правим като чисто нов от магазина.